вкарва семейството, променят и тотално живота. Спираш с всички мечти и ставаш... Не сме спряли да мечтаем в никакъв случай, но минаваш години, те се завъртат, подлагаш себе си на жесток труд. Видяхме го и при децата с налагането да научи това, да. И това не сме само ние двамата, всички около нас, цялото ни семейство. Другото ни дете, което е здраво, също понася по някакъв начин цялата тази ситуация. И в един момент, както вие казвате, стигаме до 18 и целият този труд на всички, включително и на детето, се изпарява. Просто няма смисъл от него, защото после с тези деца не става нищо. В смисъл, те нямат алтернативата да правят нещо. А те могат. Да го правят. Не е да не могат. А те, някои от тях имат способности много по-добри от на масовите. Тук имаше един байзър за системата. Нашата система е такава, че ако говорим за социална система изобщо, на входа на социалната ни система влиза човек с увреждане и на изхода излиза човек с увреждане и малка пенсия. А смисъла на една социална система е влизаш там, те правят нещо, излизаш включено. А тук в България това не се получава. И тук не говорим само за аутизма, нали? Говорим изобщо за всички хора с различия. Да, за това е голяма въпрос, също не само за самото и мисля, че гражданското общество и най-вече родителското самозастъпничество е това, което ще ги накара, те иначе са много диалогични нашите политици. Казват, разбира се, изслушват те, проявяват разбиране, правят се някакви неща. Реално нищо не се случва. Нищо не се случва. И се почва, и казвам го, защото моя син е на 25 в момента и завършва, да кажем, в момента 5-та година, завършва право. И сега искам да го натискам за правата за хората с увреждане. Но какво става след това? Къде ще му намеря работа? За тези 21 години, в която аз не знам диагнозата, да, малко са се променили нещата. В смисъл, институциите вече знаят по аутизъм. Някои учители не се боят да работят с деца с аутизъм. И някои хора също ги приемат, но много малки стъпчици се случват. Да. А откъде трябва да започне според вас, ако нещо трябва да се подобри от законодателството, законодателната власт е нещо, което е в няма държавата или защото почнали трябва да се ръчка. Законодателството трябва да се промени. България преди няколко години подписа хартата за правата на хората с аутизъм и на децата. Трябва да се случат тези промени законови, които да зачитат техните равни права и възможности. Тоест, дайте да видим този дефицит как може да бъде преодолян. Значи тия хора, ако могат да работят. Например, човек е в инвалидна количка. Забравяме за аутизъм. Значи какъв му е проблема? Да стигне от точка А до точка Б, за да работи, примерно. Или да работи вкъщи. Държавата с нейните инструменти създава тези условия, човека си функционира, има равни шансове за качествен живот с останалите.